Здравейте! Аз съм Роси Русева и днешния уикенд съм на гости при приятели, артисти, илюзионисти, степисти, семейство Кожухарови, но вижте как ме посрещат. С цветя от балони. Това на всеки не може да се случи. Благодаря, трогната съм, казвам добър ден, здравейте във вашата къща на домакините, Мейли. Значи, много ми е трудно да ти казвам Мейли Кожухарова. Да. И на Иво. Ивич, не съм се виждала отдавна. Господ да те пази, както казва народа. Да, благодаря. Да, малко нещо се поизложи, изкара едно заболяване. Въпросът е, че сега сме на линия, всичко мина добре. Да чукам ли на дървомасата? От дърво ли е? От дърво е, да. Айде, Дано. чукаме по стар български обичай. Жив, здрав, пак да се виждаме само по участие и тази светица Мейли. Какво да й кажем, а? Виж, дойдох у вас и правя предаването по две причини. Кажи, Роси. Адски съм щастлива, че го изглежда толкова добре. Толкова добре, че вече почва да се заяжда с тебе. Ти представяш ли? Така е, да. Да. И че много ви порасна детето, чакам да се върне от училище, за да видя той какви фокуси знае и наистина ли вече се научи с балоните да прави това, онова. Доволни ли сте от артиста? Първо да кажа, че съм много радостна, че си ни на гости. Много ни е приятно. И малкият ще дойде всеки момент. Той е втора смяна на училище. Така, ще разказваме за малкия. Много имаме да разказваме. Кажи ми сега за мъжа. Иво, позволяваш ли? Толкова сме близки. Знаеш ли защо те питам? Ето сега ще прекъсна за момент. Да. Питам те, защото може би хората трябва да разберат, че на всеки от нас може да му се случи примеждие. Абсолютно верно. Нали? Никой не е застрахован. А при теб как стана всъщност? Изведнъж. От нерви, от стрес. И как от стрес, бе? Жена така. Всички... Че ние живеем само в стрес в България. Мъжете май по-в стрес живеят, да ти кажа, защото ядоса се там за един малък проблем, за балони. Ти сериозно ли И говориш? изведнъж, както си беше на работа, му се случи това нещо. Така. Така беше. Защото зрителите, може би, някои от тях не знаят, че моите приятели ето това правят от балони, за частни партита, по всякакъв повод. И те са... ето и това можете да видите. Това го направи с нощи, Иво, специално за теб. Това е цвете, звезда, красота. Да. Може да се нарече и пано. Пано от балони. И цяла нощ ли си го правил за мен? Това е 15 минути работа. За балоните той се ядоса. И какво? Да. Че нещо не става, че се пукна, че... Не, около балоните. Техническата част, нещо не се получи, така нататък. Притесних се и както си бях в нормално състояние, изведнъж главата ми се запали. В смисъл? И не Страхотно помниш? главоболие, да. Адско главоболие и паднах на земята. На земята. Ти беше при него, както? Не, той беше на работа и добре, че ми се обади по телефона, успял е да ми звънне. Дигам детето, то беше през нощта, викаме бърза помощ, дойде бърза помощ бързо. Късмет. И операция, и така. Какво се оказа това? Аневризъм. Инфаркт. Аневризъм. Значи тип инсулт на Какво сега? Това е нещо като тромче запушване? Пука се кръвоносен съд в главата и кръвта започва да изтича в главата. Което е много опасно и 70% от хората... Това беше чергологан се не губи. Не. Това е положение. Да. Аз съм казал, той е куче вълча порода. Виж, оцеля, жив, здрав, ходи вече на участия. Това е 1 година. Да. Ако тя не ми беше казала, аз нямаше да разбера. Ето, нали? Да. Ще да помисля, че нещо си малко уморен, защото... Иво, да ти кажа, Мейли, малко да си почине. Ти пък не млъкваше едно време. Не можехме да вземем. Сега, от време на време на пауза даваш. Нали? Още малко и ще почне пак на 100%. Така, пак няма да може да пак ще почне да ме нервира. Още малко. И още нещо, аз за любовта, дето си говорихме, ние с нея по телефона често си споделяме. Много е хубаво да сте двама. Ти какво ще кажеш? Да ти кажа, значи ние сме вече около 30 години заедно
Така. И когато пиеме сутрин кафе, винаги има какво да си кажем. Да, така е. Наистина. Винаги има какво да си кажем и да ни е приятно кафето. От това по-хубаво няма. Знаеш ли, сетих се, понеже много често сме се закачали тия хубави крака. Как преди 30 години с тях най-напред те завладяла, впечатлила. И имам аз в моя личен архив от вас един запис като степисти. Нали така е правилно? Да. Ние казахме степаджиите. Така е, да. По-разговорно. Да. Ама ще ви върна назад, усмихнете се, една закачка и към зрителите, защото не са случайно семейство. Изнервени по участие, по чужбина, кораби и въпреки всичко любов. Но вижте ги по време на действие, преди много-много години и пак си кажете, хубаво е да имаш любим човек до теб, дори на 100, да има с кой да си кажеш по една добра дума. На кафе, на чай. Може би дори да има с кого да се скараш. Няма значение. Важното е да сте двама. Така се пееше в онази песен "Светът е за двама". Семейство Кожухарови, Иво и Мели. Иво, Мели, най-вече ви се радвам за това, че продължавате да работите. Така е. Има ли частни партията, викат ли ви? Има, намират се. Намират се. Намират се. Аз сега като се обаждам, все нямаш време. И да... Кажи. Да кажа, как се казваше, по закона на Мърфи, точно когато той се разболя, обадиха се от Гърция, обадиха се от Испания, Стига. обадиха се от корабите горе, Финландия. Ама вие не може да пътувате, нали? Детето е на училище. Първо, детето е на училище. Второ, едното, което беше за Гърция, беше лятото, когато точно той се разболя. Чудесно участие. Ако някой не знае, между артисти, закона на Мърфи ще каже закона на всемирната подлост. Точно така. Не така. Виж сега, трябвало е да стане, за да бъдем малко по-добри, по-внимателни и да оценяваме малките радости. Виж колко красиво го каза мъжът ти. Точно сутрин така. на кафе. Караш ли се сега? Въобще. Знаеш какво ми каза, след като минаха там всичките истории? Жена, каквото и да направиш, всичко ще ти проста. Толкова се грижеше за мен. Ти повярва ли му? Не. След няколко месеца, нали знаеш? Не. Пак ще започне да мърда. Така ли беше? Не се прави на ангелче. Аз съм я признал и за шофьор. Да.
така. Само ми се кара Роси, защото непрекъснато аз карам. Сега пак ли ти се кара? Аз карам, да. От една година аз карам, хично обичам да карам, но налага се и така. И той само ми се кара. Сяда до мене, Добре дошла дай в газ. отбора, добре дошла в клуба. Само дай газ. Това е, дай газ, зави наляво, мигач. Абе, човек, знам да карам. Не ти ли от 30 казва години. дупка? Ето. И така. Най-голямата... Значи не съм само аз. Тя влиза вътре. Как Нали? ли е? Ето. Или от време на време Скоро- казва ли ти, кой ти даде книжка? Кой е този? Не, скоро ме призна последния път. Колата се развали, прибирахме се от село. Трябваше да се долива вода, през 1 Абе, километър какво село? Кажи, спираме. от вилата такава къща сте направили, От как вилата. звучи от Да, село. да. Някой ще повярва, че ти си съдила марули и доматки. Съдих, Роси. Признавам си. Знаеш ли колко е хубаво? И това ли можеш? И Да. готви? И Абсолютно. копае с мотиката. Кажи. С правата лопата, елате да я видите. Мейли. Фантастично е, да. И готви, и кола кара. Нали? И тогава ме призна, исках по този повод да кажа, че ме призна, защото беше кошмарно пътуване, с доливането на вода, дъжд вали, не се знае кога ще блокира, нали, колата, и като се прибрахме, докарах ги тук мъж и дете, и той каза, жена, признахте. Това много рядко се случва. Собствен мъж така да те признае. Така е така. А докато лежеше, колко време беше налегло? 1-2 месеца? 3? Ами повече. И? 3 месеца на легло без него? да става. До него. Ами работата ти, аз знам, че в общината и там Да, сериозен човек. Да, намерих си заместник. Да поздравим колегите, Колегите които те обичат. Колегите, обичам ги от Столична община, район Искър, всичките. С големи сладури са. Да са ти живи и здрави. Добре, сега като правите, да речем, някакво парти, дали и сватби имахте, и рождени дни, нали Има, така? да, най-вече повечето рождени дни, но да. По-рано си спомням, че вие приготвяте цяла нощ, 1-2 дена, балоните, арки някакви приготвяте. Правехме, да. Да. И сега... Сега не наблягаме на украсата, по-скоро на участията, да. Фокус, илюзии. А детето помага ли ти? Отиваш ли с него или сама? Или какво? Как се справят? Детето върви по нашия път. Когато той беше болен, нямаше с кой. С детето ходехме двамата. И той, Милия, всичко прави. Да, Той всичко. прави Той всичко. знае фокусите си. Той прави Това всичко. Дари. Чакайте, Дари, в кой клас стана Дари? Колко е голям? 6-ти клас. 6-ти клас е. Мамин злата. Но той може да направи сърце, може да направи лебед, може да направи сабя, може да направи цвете, може да направи 10 фигури. Значи, че прави балони, то е ясно. А друго. Че По едно свири време на звънчета, свиреше... то е ясно. Ти знаеш. Продължава ли? Път. Да. Не, чакай, момент. Но- Докато чакаме детето. Нека сега, ако има и по-млади Но има хора... и нещо ново за него, за това. Не, аз исках след първо да малко. пуснем видеото Добре. за майки, бащи. Все си мисля, че когато едно дете е обгрижвано, обичано, когато се чувства като равностоен партньор, по друг начин се развива. Ще го видим какво слънчице е след малко, но нека да ви поздравя с едно негово изпълнение, докато го няма. После ще ми покаже някой фокус, някой балон. Но сега Дари, Божидар Кожухаров в действие, защото от тези камбанки тръгна и какъв музикант се заформя, но това след малко. Радвайте му се на Дари и неговото изпълнение. Мейли, аз пак към теб. Да. За мен вече ти си една героиня. Абсолютно. Съвременна. Той си е маминото детенце. Иво, извинявай, обаче всъщност едно време ти водеше бизнеса, ти водеше преговорите, подготвяше багажа. Сега тя го прави, нали? Абсолютно верно. Той сега се почива си и се подготвя, нали? След това да ме отмени. Добре, ти сега колко в момента килограма почива. си? 40 кг с дрехата 50. мокра? 50. Добре, но
Струва ми се, че основно фокус и такива неща той. Той. Ти правеше нещо с балани, сега как си с фокусите? Припомни ли, опитваш ли нещо? Няма ли да ме изненадаш кой? Аз съм дошла в къща на фокусници, никой нищо не прави за мен. Така, значи фокусника е той. Но аз така покрай него съм научила нещо. Да не ти от косата какво? Това ластиче, Роси, сега ще направя, ако имаш някое пръстенче. Моля ти се, пръстенче. Така. Само, че нека тук да го сложим, Точно да не се така. стараме, казвам. Благодаря ти. Ще позная и ти ще разбереш в този момент дали Жоро те обича. Ох, това с обичането, с любовта малко вече объркахме понятията, защото виждам във вашето семейство... Всички хора искат да бъдат обичани. И да се грижат най-вече. Мъжете това искат, да се грижим за тях. Добре. Така е. Сега, обратно на всички физични закони, ако, ето така ще мръдна малко напред, ако тази се дигне нагоре... Това е пръстенче с подкола. Това е най-старото пръстенче. Ако пръстенчето отива нагоре, обратно на всички физични закони, не може да отива нагоре. Значи Жоро те обича. Ти, мила, с този фокус можеш да събираш разведени семейства. Такова нещо не съм гледала. Всъщност аз като децата. Това не е фокус, това е трик. Трик. Не е с S накрая. Трик. И още така винаги съм се чудила. По принцип, когато беше здрав, Иво, помагаше ли в домакинството? Тишина! Не си спомням. Тишина! Сега детето, учите ли го, защото някой трябва да помага на Мели. Той беше голям добродушко на времето, като малък. Помага ми. Детето в интерес помага. на истината помага. Откакто той се разболя, де-факто така ми се струва, че той порасна, Божидар. Психически, защото навсякъде ходеше с мене, мъкне на участие, багажи, колата карам, Дари, обърни се, виж отзад, има ли кола, такива дребни неща, които и като навигатор, много трудно ми беше, нали, така, Иво, сама, но сещам се, помага. разказвал си някъде, не мога да се сета, дали семейно събиране, дали по предаване, като сме били, разказвал си ми как ти си изпълнявал нещо на сцената и си я забелязал в публиката. Вярно ли? Така ли беше? Така беше. Така. После си охажвал. Минавало ли ти е през ум, че това мило, грацилно същество с годините, без него няма да можеш едва ли не и да се оправиш живота? Не. Защото мисля, че в началото ти си мислеше, че ти си артиста великия, тя асистентка, малката, красотата, краката на дулото. Поредната партньорка и така нататък. Той много партньорки имаше, да. Ема не, всички са започвали и са опитвали, да. Коя? Не, никога не съм си мислил, че ще мина толкова години и пак ще бъдем заедно. И най-вече, че на нас и ни е интересно. Да сме си заедно. Все още ни е интересно да интересно си говорим. Ни. Ами аз да ти кажа една тайна, дано да не те обидя, ама всичко, абсолютно всичко, не съм аз да откривам тези сентенции, зависи от жената. Защото сигурна съм, че ти не ходиш на ръце, за да ви е интересно и тя да те забележи. Но тя все намира какво да ти разкаже, къде какво се е случило. Или трябва двама души за това? И късметлия, момчета. Двама човека. Двама човека. И двамата имате късмет. Обсъждането, и двамата разговора, в интерес на истината. допълването. Двама човека трябват. За един разговор трябва двама човека, не трябва да бъде монолог. Знаеш колко е трудно в нашите среди да останеш семейен. Детето идва. Ето го. Дари! Да си остави чанта, всичко момент, Дари, чакай само, докато оттатък. Нищо, оправи се и те чакаме. Какво щеше да ми кажеш за него? Не трябва ли да го чуя или можеш и пред него? За малкия. Не, пред него, да. Няма, тайни нямаме от него.
Да. Всичко е... Тогава чакам да дойде най-малкият член, който вече се заформи сина на семейството, като най-големия артист, според мен, защото той е музикант, илюзионист, доколкото разбирам, на мама малкия голям мъж, Дарий Кожухаров, но чакаме да се появи.